сестра, бъди свободна в името Исус. Седни си на мястото, бъди свободна. Господ услужава тебе и семейството ти. Седни на мястото. Слава на Бога. Значи братът, да продължим нататък. Братът се е притеснял да излезе да даде свидетелство, така? Да, но просто не мога да науча. От десе имам една бучка на врата, голяма колкото лешник. В момента, в който вие сложихте ръка на главата ми, започна едно парене в целия ми врат, започна едно парене. А, в момента, като минахте там и сложихте ръка? Да, като минахте там и сложихте ръка. В момента паренето продължава, а бучката почти не се усеща. Почти една, беше колкото лесно. Бучката беше колкото лесно. Видяхте, да. Тая бучка да се стопи напълно в името на Исус. Тя се седна личка сега по мен. Да се стопи в името на Исус. Я раздвижи врата. Аз не съм имал проблем с движението. Просто останах много изненадан. И имам една молба към вас. Имам проблеми с дископатията, която в момента не е активна, но имам сериозни проблеми. И още една молба, ако може да се помолите за брат ми, който от няколко дни му открихи сериозен диабет. 31. Ти е голяма грижа за брат, нали? Айде да се помолим за този човек заедно. Имаш ли някаква салфетка или нещо? А, ние ще дадем кърпичка. Ще ти дадем една кърпичка също да дадеш на брат ти. Имаме молитвени кърпички. Тези, които искат молитвени кърпички да носят по болните, ще ви дадеме после молитвени кърпички, върху които сме се молили. Само трябва да вярвате. А този човек в момента много скърби за брат си. Господи, ние те молим за неговия брат. Не само да го изцелиш и да му смъкнеш за хърта, Господи, но те молим неговия брат и да го освободиш и спасиш към вечен живот. Изцели го този човек, брат ми. Изцели го, Господи, да бъде и свидетелство за него. В името на Исус от тук заповядваме на този диабет. Вон от него! Този диабет да напусне брат му безпокойство и диабет да напуснат брат ти в името на Исус Христос. Сега полагам ръце на тебе, сега едно полагам ръце на брат ти. Имате връзка, нека по тая връзка да потече силата на Святия Дух. Нека огънят ти, Господи, слезе върху брат му и да се разруши робството на захарната болест. В името на Исус. Огън е на Бога да слезе върху него. Силата на Бога е върху тебе, силата на Бога върху него. Благодаря ти, Исус. Благодаря ти. Благодаря ти. Панкреаса на този човек да му изцелиш. Инсулина. Искаме нормално количество инсулин да произвежда. Панкреаса. В името на Исус. Изцеление. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти. А за този човек, дископатията, дай си двете ръце на мене. В името на Исус заповядваме на гръбначния стълб да бъде изцелен. Дископатия, излез от гръбнака, през шеите да бъдат изцелени, дисковете да бъдат изцелени, огъня на Светия Дух да мине през него и заповядваме на дискове и през шеи да се наместят. Всяка болка, всяка немощ да напусне. И човека да бъде изцелен от дископатия и дискова херния сломбен. В името на Исус. Да бъде изцелен. Халелуя. Нещо става. Немощ излез от гръбначния му стълб. Немощ излез от гръбнака. Силата го напуска, има немощ, която действа в него, но Господ го освобождава от дух на немощ в гръбначния стол. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти. Вън от него. Чувстваш силата, нали? Абсолютно. Силата. Това е електричеството на Бога, което изцелява. Това е електрическата сила на Бога, която изцелява. Молим се и електрическата сила на Бога изцелява. Слава на Бога. Я раздвижи гръбнака, раздвижи. Врата раздвижи. Тая буца тук, където беше напълно да се стопи в името на Исус. Да не се... И гръбнака да бъде напълно изцелена. За слава на Бога. Тигни ръце и благодари на Господа Исус. Той човек в момента е колен с вяра.
Аз виждам в очите му вяра. Виждам в очите ти вяра. Всичко е възможно, брате. В момента всичко е възможно за тебе. Всичко можеш да получиш. Всичко можеш да получиш. В момента имаш вяра. Приеми изцелението си в името на Исус. Алелуя. Ела, брате. Какво сте? Много благодаря, да го опите, защото винаги си не мога да се стабили. Чувстваш се добре от молбите ни, така? Знам, една светлина хубава, която ми се отвори погледа. А не виждаш добре ли? Не, че не виждам, просто винаги нещо ми било тъмно пред погледа. Може да имам един проблем тук. Значи някаква тъмнина е имало в очите ти и сега чувстваш светлина. Виждаш светлина. Слава на Бога. Имам една. Която аз съм много моля да търпя на Бог, но тя беше просто ми сваля от всекъде и спадам. В момента боли ли ме тази болка? Много голяма болка. Търпи се малко назад, дай си ръцете. Много голяма болка има човека там отзад на флешката, която не може да я издържа. В момента болката я няма, но в името на Исус тази немощ и болест. И ние я смъмряме и заповядаме да напусне в името на Исус. Бъди изцелен. Бъди изцелен. Гръбнакът ти да бъде освободен. Гръбнака, прещените, дисковете да бъдат освободени, нервите, лопатката тук. Да бъдеш освободен в името на Исус. Да бъдеш освободен и да бъдеш освободен. Я сега го провери. Сега не те боли. Само, че ние се помолихме да не те боли повече. Амин. Приеми го. Бог те благослови. Айде сега това момче. Ела. Кажи какво става с теб. Болки. Значи болки и съмнение. Кой е по-голямата болка? Всяко съмнение те напусне в името на Исус. Всяко съмнение, да. Придай му вяра и нека вярата му да не отпадне в името на Исус, да се разруши действието на това съмнение, колебание и неверие вън от него. Вижте, сега в момента духът на неверие излиза от него. А това е вярващо момче. Обаче този дух на неверие му пречи да вярва както трябва. Обаче ние му заповядваме в името на Исус неверие вън, съмнение вън, колебание вън, страхове вън, вън, вън. Изпълни го Господи с вяра. Неверието излиза. Нека дигнем ръце и благодарим слава на Господа. Затова, че вярата е по-силна от неверието. Затова, че Божия дух е по-силен от Сатана. Я, брата, да видим, можеш ли да ходиш? Брата не може, остави го малко да почива долу, докато се съвземе. Докато се съвземе. Да, нека. Силата на Бога, той сега е на операционната маса. Когато паднат хората на земята и не могат да станат, те са на операционната маса. Господ сега в момента оперира сърцето му, оперира умът му. И аз затова искам да го оставим, защото когато Господ оперира, по-добре ние да не се намесваме много. Нали? Все едно някой да го оперира доктора, и ние да отидем и чакай, айде идвай, че имаме да правим сделка с тебе. Това сделка имаш да правиш, това оперират го в момента. Ела. Втори рунд ли ще кара рък? Сега, болката вън от него. Болката вън от него. Сега дойде време на болката да напусне. Замая ти се главата. Това са крепости в ума, които Господ разрушава. Неверието напуска, съмненията в ума ти напуска в името на Исуса. Благодаря, Господи. Дигни ръце. Изпълни ме с вяра, Господи. Изпълни ме с дух на вяра. Изпълни ме с дух на вяра. Искаш да дадеш свидетелство? Искаш да дадеш свидетелство, ела. Миналата година беше в Бояна, когато бях в Бояна. Когато бях в Бояна, да. Миналата година по това време, така? Да, тогава получих от Господ ново сърце. Получи ново сърце от Господа. Много често болки в сърцето. А, ти си това момче, дето е получило ново сърце. Само на Бога. Мен ми казаха за тебе. Да, разбрах. И какво, по какво разбра, че имаш ново сърце? Ми вече слава на Бога не ме боли. Никакви болки не има. Вече не те боли, а преди те болеше. Да, много често. И ми лечеше кръв, когато са кръвно диви.
кръв го дигаше, течеше ти кръв от носа. Да. А докторите какво казват? Ами докторите не са кой е доктор. Що? Господ е мой доктор. Защото Господ е твой доктор. Слава на Бога! Ама ходете на доктори. Хубаво е доктора да удостовери изцеленията. Докторите са много добри. Нека първо идете на доктор да ви даде диагнозата и с диагнозата елате тук. Да е сигурно, че сте болни. След това, като получите изцелени, идете при доктора, доктора да докаже, че сте изцелени, та да имаме два документа. Единият с болестта, другия с изцелението и да можем да документираме, да знаят всички, че Господ изцелява така, че и докторите го признават. Амин? Е, това се казва слава на Бога, защото повечето хора са блокирани в ума си, те вярват на докторите повече, отколкото на Бога. И затова трябва да удостовериме и с докторска оценка изцеленията. И освен това, едно време Исус какво им каза? Иди се покажи на свещеника. Защо? Защото свещеника е бил доктора. Свещеника да види, че си изцелен и да принесеш жертвата. Каква жертва да принесеме? Жертва на хвала. Слава на Бога. Бога те благослови. Радвам се, че имаш ново сърце. Бога те благослови, брат. Да се помолиме, че хората трябва да тръгват, да се помолиме върху дрехите. Сега ще ви моля всеки да си вземе после своята дреха. Не взимай дрехата на ближния си. Ако ближният ти има две дрехи, да не му ги вземеш. Защото няма такава заповед. Ако имаш ти две дрехи, тогава дай на ближния. Но не, ако той има две дрехи, да му ги вземеш. Айде. Слагайте, каквото искате. Дрехи, вода, Господ може всичко да помаже. Няма значение. Той е общо, ще се помоли. Ето тук, тук. Слагайте. Слава на Бога. Взимате каквото си харесате. После няма да взимате каквото си харесате, всеки свой да си взема. Я си сложена. И ти ли си слагаш? И моите жена е си слага. За моите майка. Да. Много добро, обич. Много добро. Слава, слава, алилуя. Е, тази сестричка, там трябваше за тебе също да се помолим. Ти си, ти си. Се обръщай назад. За тебе, ама после. Ако искате, може за тебе да се помолим, защото аз видях много пъти, че трябваше за тебе да се помолим. Добре. Даже що нека да има една карта дори. Това ли това е? Някой иска финансово благословение и си сложил кредитната карта. Правилно. Реклама на Виза. Обаче това е вяра. Това е вяра. Вяра. Е, ще има благословение. Да. Искам да ви кажа. Защото ако има проклятие върху вашите финанси, ако има проклятие върху рода ви да имате постоянно мизерия, мизерия, не да има кредити, мизерия, бедност, Господ ще ги разчупи. Ако е по причина на това, че вие вършите глупости и си харчите парите за глупости, това е един въпрос. Обаче, ако вие си управлявате добре финансите, а въпреки всичко, сте в мизерия, тогава може да трябва да се разруши това проклятие. Ако винаги сте в мизерия, ако родът ви винаги е в мизерия, това е просто дяволска работа и трябва да се разруши. Ако се случило да минете през бедност, през недоимък и така нататък, това е нормално. Обаче, всеки може да мине през долината на мрачната сянка, обаче не и да остане в долината на мрачната сянка. Така че искаме тия неща да се разрушат. Даже може, ако искате тук да си сложите чанта и това лана, да не вземете на някой чанта. Ще кажат на службите на брат Пламен, взима чанти. Ще кажат брат Пламен, на неговите служби взима чантите, нали? Да не стават такива работи. Даже тази кредитна карта беше хубаво да бъде да е в чанта, ако може, нали, да се помоли. Да не се изгуби тук. Тя твоята ли? А, ти. Аз даже е тук. Ще държа в тебе. Господът те благослови. Ще кажа пин-код. Не ми трябва. Това си твоя. Ако аз имам твоята карта, ще имам проблеми с шефа. Господ не харесва да взимаме на други кредитните карти.
Така че просто... Вече се готови. Готови сте. Айде, приятели, сега. Слагайте бояки. Приятели. Той е хубаво, брат, е хубаво е така да може да се вижда с камерата. Да, да, няма да пречи. Да, така. Да се снимат. Сега, приятели, какво казва Божието Слово в Второзаконие 28? Ако слушаш внимателно гласа на Господа и изпълняваш това, което ти заповядва, благословени ще дойдат върху тебе и ще почиват. Искаме не само да дойдат, да почиват постоянно върху нас. Амин? Значи, трябва да слушате гласа на Господа, за да почиват благословенията върху вас. След тази молитва, вече Господи, искам да слушам Твой глас и да върша това, което Ти ми казваш. И благословенията ще почиват върху вас. Благословен в дома, благословен на нивата, благословен в бизнеса, благословен плодът на отробата ти, благословен, благословен ще бъдеш при влизане, при излизане, благословен ще бъдеш във всичките си предприятия. Така че, нали това искаме? Да, така. Че даваш на заем, каза, няма да взимаш на заем. Колко искат да дават, вместо да взимат? Да. Слава на Бога. Само при едно условие на брата и сестри, не дейте да давате с лихва. На брата и сестри с лихва, не. На банките може и в бизнесите там може, нали? Ама на брата и сестри, каза словото, да не даваме с лихва. Добре. Айде сега, насочваме ръцете си. Скъпи Господи Исусе, ние вярваме, че Ти си Господ, който изцелява всяка област на живота ни. Ти изцеляваш духът ни. Духът ни, като ни новораждаш и ни даваш вечен живот. Ти изцеляваш душите ни, като ни освобождаваш от всяка сила на врага. Ти изцеляваш и финансите ни, като изцеляваш, Господи, изцеляваш финансите, изцеляваш домовете, изцеляваш, Господи, банковите сметки дори. Освобождаваш от дългове в името на Исус Христа. Ти изцеляваш телата на хората, Господи. От всяка болест и всяка немощ. Ти си Той, който благославяш. Ти си този, който разчупваш проклятието и даваш благословение. И сега нека всяко проклятие да бъде разрушено върху домовете, семействата, върху хората, които са сложени тук дрехи или други предмети. Нека помазанието на Святия Дух, което разрушава всеки комод, да слезне върху тях в името на Исус. Нека помазанието на Святия Дух, което разрушава всеки комод, да слезне върху всички. В името на Исус. Слава, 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 слава. Алелуя. Помазанието ти, Господи, върху всичко това. Както в случая с Илия и с Елисей, като легнаха върху мъртвото дете и мъртвото дете възкръсна, нека тогава да възкръсна тия неща. Това да възкръсва, да се спасява, да се изцелява, да се освобождава в името на Исуса Христа. Огън е на всякия дух върху това. Огън е на всякия дух върху всичко това. В мощното име на Исуса Христа се молиме и благодариме. Алелуя! Слава, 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 слава! Приемаме с вяра. Приемаме с вяра. Помазанието на Святия Дух излиза не само през ръцете, а през цялото тяло. Илия легна върху детето няколко пъти и то възкръсна. Така че от цялото тяло излиза. Дрехи от тялото на Павел бяха слагани по болните и те изцеляваха. И нечистите духове излизаха от тях. Така че ние ти благодарим, Господи, и искам да изговоря слово. Искам да изговоря и слово. Помазанието на Святия Дух разрушава хомота на Сатана във всяка една област. Във всяка една област. И в семейството. Точно така и семейството. Раздори, разцепления, разводи в семейството да се разрушат тия дела на дявола. Това не е Божията воля. Раздори, разцепления, разводи да бъдат разрушени. Амин. Нека децата, сърцата на децата да се обърнат към бащите. Амин. Сърцата на бащите се обърнат към децата. Амин. Сърцата на родителите към децата. Амин. Сърцата на децата към родителите. Амин. В името на Исус мир в семейството. Амин. Мир в домовете. Амин.
Мир в бизнесите. Мир в църквите. Мир в името на Исус. Мир около трапезата. И трапезата винаги да бъде пълна с изобилие. Приготвяш за мене трапеза. Чакайте, бързате си, приятелите. По-важното е какво приготвя, а после не приятелите. Дай малко се зарадваме. Аз обичам да сложа точка там, да се порадвам на трапезата, след това ще мислим за неприятелите, че те винаги от някъде се появяват. Кажи, приготвяш за мене? Приготвяш за мене трапеза. Още един път. Приготвяш за мене трапеза. Приготвяш за мене трапеза. Я, още един път. Приготви за мен трапеза. Приготви за мен трапеза. Па било той присъствието на неприятелите. Па ако може и без неприятелите. В името на Исус. Нека кажем амин. Амин. Ами вижте, явис, който е скърбен, Библията каза, скърбен, явис е скърбен. Скърбен. Трябваше да бъде човек на скръб. Обаче той се помоли на Бога, каза, Господи, народа наистина да ме благословиш, да разшириш пределите ми, ръката ти да е върху мене и да ме пазиш от зло, за да нямам скръб. И Господ послуша молитвата му. Амин. Да нямаше скръб. Скърбен остана без скръб. Слава на Бога. Има ли скръбни хора тук? Айде сега, кажи, Господи, Господи, избави ме от скръбта. Избави ме от скръбта. В името на Исус. Не искам скръп. Освободи ме от неприятелите. Ами дай трапезата. Ами дай трапезата. Алелуя, слава на Бога. Пак ако неприятелите са там, ще ги изтърпите се. По-добре трапеза с неприятели, отколкото ни неприятели, ни трапеза. А пак най-лошо, ако са неприятелите без трапезата. Нали? Това е още по-лошо. Така че нека трапеза да има. Кажи трапеза. Трапеза. В името на Исус. И да кажем едно амин. Амин. Бог да ви благослови и с това всеки да си вземе своите чанти. Картата ти, брате, аз легна върху нея, да не се изгуби. Може ли една кърпичка за моя? Бавничко. Всичко е възможно за тези, които вярват. Бавничко само. Всичко е възможно. Може ли да кажете? Кажи, чакай, мини, човек иска нещо да сподели. Да. Много ви моля всички брати. Нека всеки да си вземе само своя багаж. Скоро моята дъщеря не предстои една много стъпелна операция на бузката, има един най-лоши рак. И да се помолим на всички, за нея тя е много добро момиче и се раздава на всички хора, много душевни и много красиви и хубава. И ви моля да се помолим на всички за нея да бъде как. Айде се помолиме за дъщеря му. Надежда се казва. Надежда, надежда за надежда. Надежда. Имала рак, така ли? Да, тук на буската. На буската има рак в името на Исус. Надежда за надежда. Рака го проклинаме и нека тя да бъде изцелена в името на Исус. Този рак да се махне от нея в мощното име на Исуса Христа и да бъде изцелена. Господи, освободи от рака. Освободи от рака. Освободи от рака. Освободи от рака. И нека да кажем амин. Амин. Алелуя. Добре. Подайте си чантата. Вземете си чантата, всеки да си се...